Тя стартира общо взето от средата на август, тъй като много родители искат от по-рано да се подготвят, защото после става голяма лудница, да си ви изберат нещата и така. Така че ние от средата на август вече сме готови. Не, цените са едни и същи. Мога да кажа, аз съм 7 години тук в бранша, мисля, че цените от няколко години са едни и същи, нали, за консумативите. Колко ще ни излезе през 2019 година подготовката на един първокласник? Така, значи ще ни излезе между 40 и 60 лева, като в него не влиза раницата и несесера. Това вече е по избор на родителя. Дали ще вземе празен несесер и ще си го напълни детето или родителя по негов избор, с каквато иска марка моливи, или ще вземе хубав несесер, който е качествен и е запълнен изцяло готов за първи учебен ден. Мога да демонстрирам един такъв. Един от хубавите. Един от хубавите, да. Значи, той е абсолютно пригоден за първолаците, даже и за втори клас, до трети клас се ползват тези несесери с изискванията са да са с ластици по този начин сложени. Значи, вътре имат фломастери. Пълна гама, моливи, хубави, които се острят много лесно и просто са наистина много качествени. Молив, който е задължителен, и химикалка, гума и острилка и една малка линика до 15 см им трябва. Има голямо разнообразие, с по-дебели корици, с по-малко листа, с повече листа, скицници, блокчета, водни бои, всичко абсолютно влиза в тази цена. Значи между 60 стотинки, 80 стотинки, имаме и по 39 стотинки с малко по-тънка корица. Едните са от 20 листа, другите са от 24. Това е максимума за първи клас, които са. Така че това е общо взето. Те им искат в началото по една, по две тетрадки за домашно и за работа в клас. И вече с времето се набавят, но това е най-малкото перо общо взето, тетрадките. Сега раницата, специално за първолаците, трябва да е много стабилна. Тя е с дебело дъно, няма никакви ципове. С закопчалка, тъй като циповете, знаете, най-бързо се късат. Дъното е много важно, тя седи изправена като папка. Вътре всичко са им в папчети. Всеки един предмет им е в папка, много лесно се слага. И цената е малко по-скъпа, но поне 3 години тази раница не мърда. Просто отличен опит ви казвам, че ако се купи една раница за 20 лева, тя ще за един месец ще се съсипе. Отделно, че тя няма да е удобна за детето. Тази е с дишащо гръбче, ортопедична е, макар и да изглежда малко по-тежка, нали, на пипане, тя просто наистина е страшно удобна за гърба, лепва на гърба и е много удобна. Около 100 лева тази раница, но тя се изплаща с времето. Колелцата, значи те имат голям недостатък, че детето, примерно като на третия етаж, трябва това нещо цялото да го мъкне, а то допълнително отежнява. Има и друг вариант, чувала съм, че се продават само колелца и на всяка една раница могат да се сложат. Това също е някакъв вариант, но лично на мене това не ми беше удобен вариант. Тъй като моето дете не може да занесе тази раница, много е тежка. Ще бъде ли отново толкова тежка чантата на първокласниците или сега с новите промени от МОН ще олекнат раницата? Значи, надявам се, тъй като доста шум се дигна, да са измислили нещо, нали, тъй като моето дете е в пети клас и вече може да ползва електронните учебници. Неговия проблем, да кажем, частично е решен, но на първи клас не мисля, че е нормално едно дете да ползва такива електронни учебници. Надявам се да са намалили помагалата или поне шкафчета да са сложили във всички училища и да може те да седат в шкафчетата. Защото иначе наистина е страшно тежко. Аз имам момче, едва ми я носише. За момиченцата не мога да мисля. Колко килограма? Е, раницата ли? 12 килограма. Аз съм я мерила лично. Още от първи клас си почна 12-10 кг, сега е още по-тежка, защото вече са учебниците са с гланцираната хартия, която е доста по-тежка. И въобще много, това е голям проблем. Сега имат в нашето училище вече направиха шкафчета, но те са примерно за две деца едно шкафче, твърде недостатъчни. Аз предпочитам лично хартияния вариант, но все пак за едно дете на пети в пети клас, четвърти клас е по-нормално и достъпно това нещо. За първи, втори, трети клас не мисля, че е разумно. Тъй като то трябва и да се упражнява много да пише, нали, да почва да пише цифри, букви, това си упражнения, няма какво да прави то на екрана. Това е вече за по-големите, разказвателните предмети, нали, тези неща може да се четат и от интернет. Разликата за по-големите след трети клас е, че вече несесерите не е нужно да са в
този вид, нали, може да се използва най-обикновено сесер. Не сесер, че вътре то да си сложи каквито, няма никакви изисквания за моливи вече, за всичко е по преценка на родителя. Папките също отпадат, тези, които са всеки един предмет в отделна папка. Колко пада цената? 20 лева, може би. 20 пада. Лева по-е? Да, и тетрадките намаляват. Вече на повечето места е една тетрадка за домашна работа и за работа в клас. Това, нали, от четвърти клас вече е така. Значи, общо с раница и с несесер, смятам, че около 160 лева, като говорим за най-хубавото нещо, най-хубавия избор, който може да бъде направен. Говорим дори за фломастери, за моливи, за всичко, 160 лева. Защото ако се купат по-обикновени, детето може да се разочарова, да му се чупат моливите, ножицата да му се щупи или да не реже така хубаво. Ако купим малко по-обикновена раница, но също на водеща марка, да кажем около 100-120 лева. Има страхотни химикалки по лев и 50 до 3 лева, просто уникални химикалки. Има. Моливите също, обикновените, да, другите са 5-6 лева, с 12 цвята, до 10 лева са с по 24 цвята. Боичките? Боичките са и те 5-6 лева, хубави боички. Така че това е в общи линии.